Трябва да отиде плътно дясно, бе. Нищо, е добре. Както Дръжи го по-отдалеко. По-отдалеко го дръжи. той колана му е къс. Той е къс колана. Вържи по-долу колана, коло. Да вържи малкия по-голям. Да. Колан няма ли? Абе, там един човек държи до него, ама... Дръжи. Леко. Добре. Добре, мина. Нищо, айде. Добре, не го е Браво!